Сега ще правим много готини бисквити. Малко са като канелени рълца. Мекички, дъвчащи. Ами много са добри, мамка му. Аз тук ли съм? На фокус ли съм? Слагаме масло, кафява захар, бяла захар, тъмно кафява захар. Айде. Що не си изкарах миксера? Аз не мога да разбера. Сега си чукваме едно яйчице вътре. Слагаме и ванилия. Бъркаме брашно, сода, една лъжичка сол. Ето го. Тестото долу-горе прилича на пластилин. Слагаме си белия шоколад. Сега всички ще ме изядат пак за циците. Майка, много ви причат и с цици на всички. Сместа за бисквитките ни е готова. 2 лъжички захар, канела. Взимаме от сместа, правим я на топченце, овалваме я така хубаво в захарта. Нареждаме в тавата. И за всичките недоразбрали, рецептите не са здравословни, че сега пак една кукумицинка коментира кое му било здравословното. Сега ги слагаме в фурната за 10 на минути. Ето ни ги бисквитките. Готови и изпечени. Сега е момента да направим айсинга. Слагаме масло, крема сирене и пудра захар слагаме. Ванилия. Готово. Пълним го в поша. Мамка ти пош. И сега може да си хапваме.